Здравейте, аз съм Шарух Хекси, както виждате днес играме Hello Neighbor 2. Преди да започнем играта, нека видим сторито. Днес ще се опитам направо да проникна в скритата стаечка или там, когато иде, просто да мина играта. Тя е алфа версия, така че няма да бъде според мен кой знае колко трудна и дълга. Пък ще видим така. Аз съм, what? И то опен, добре. Вау! Добре, играта е променена. Разтоваряме. Тя какво правим? Get inside. Get inside. Move stuff. Добре. А влизаме. А. The keys under the stone. Не. А, ето го, добре. Е. Гаргата ми е взела ключа. Скапана гарга, дай ми ключа. Добре. Даде ми го. Аре, вземи де. Защо не мога да го взема? Holy fuck. Пичове, не мога да взема ключа. Сериозно? Защо той бе? А, взе го бе. След 1000 опита. Кой да фак е заковал това? Кробар. Да го вземем и сега как? О, това е толкова яко! Мога да махам пирони. Да видим какво се крие вътре. О, мини! О, е, добре. Вкараме нещата вътре. Аре бе? Така. Вау, сега пак какво става? Тая музика, А, ти да си починеш, така ли? What the fuck? Ключ, карта. Дъски. Екзит, добре. Това е изходът. Събудих се на дивана от среща. Той е вътре. Остава, бият ли се? Добре, да отиваме. Sneaky beaky like. Зак. Мале то. Мале, мале. Защо влизам направо? Да, аз периферията ме видя. Видя. What the fuck. Веднага се скрия. О, той е ефект! Пак! Това не е много приятен ефект. Вау. Пак ли бе? Ой, мале, глича си! Така, имаме чайник. С който нищо не мога да направя. Мога да изляза навън. Open. И какво отворихме току-що? Никой не знае. Да спрем тока.
Така, там има нещо, което е заключено. Това тук... Да факт нямам идея как да го активирам, добре. Аз имам някакви неща в себе си, no. Добре, тук има някакви инструменти. Зато ми трябва нещо за да отворя. Ох, мале, помисли си, че това е той. Спипаме! Негодник! Така, добре, тук нямаме някакви инструменти, бе? Защо всичко трябва да е вътре? Нямаме ли? Не... А, ние имаме къща, бе! О, чакай! Отвори се, бе, се заме! Така. Колко яка мивка направо, няма що. Така. Да видим, имаме ли някакви инструменти тук, защото ще са ми нужни определено. Празна стая. Оле, мале. What the fuck? Добре, пичове, нямаме абсолютно нищо. Имаме само една къща, в която можем да се крием. Окей. Ами тук. До седлото нещо, мала бала, не. Добре, мале, как е паркирана тая кола направо, ево. Е, чакайте, багажика, нали имаше нещо, бе? Ма това не е пак моята кола, това е на оня лудак. Добре. Тук има кофа. Hello. Нищо. Обувка. Как да дръпна тази ръчка, бе? Моля да я дръпна изобщо. Ай, това нещо сега не моля се вдигне. А. Това е асансьор, бе! Holy fuck, добре. Леле, ма не бъгнах топката. Айде бе! Пенчо! Аре, качи се бе, брат. О-оу. Не бе, как е толкова бърз? What the fuck? Как е толкова бърз? Чакайте сега. Това трябва първо го свалим. Добре, това защо не иска да се цъка понякога. Добре. Вуаля. Дай как да вляза сега. Добре, няма влизане. Ева. Да свалим това. И този път да се качим и да щупим прозореца. Аре бе! Това ще ме побърка. Готови сме. Дано не ме чу. Имаме база. Карта! Тая карта щеше да ми е... Той се чува! Ама не го виждам. Ама спри да ми мучиш, бе, кавар! Поли се, бе. А. Да взем тази топка. Аре, бе. Така. А факт затворено, а тук имаме пък... Добре. Играта е малко напрегната. Не много. Така.
Аре де. Ок, защо не искат да се вземат от първият път нещата? Глеца. Това ще ме побърка. Та игра нещо има бъгове от... Не, не, хвърлях си картата. Разех я. Искам да взема това, бе. Мале, ще ме побърка. Чайте, ще вземем топката. Нека изляза от къщата, че това мога да... 3 hours later. Взех я. Какво прави този ключ тук? Чайте! Той може... Май да ми отвори това тук, защото това беше с гайка. Ами това? Фак! Върнах си ключа! Йо, спринтьоре! Не! Газ! Как ме настигна, бе? Мале, ключа ми! Не, грубкия ми ключ! Пак ли ме видя, бе? Ох, мале, да те шибам, изрода, да те шибам. Фак. Деца, значи... Разбрах къв е бил проблема. Това нещо как да го махна, бе? Ехо. Искам да отворя! Сезам! Отвори се! Разгири се отвори, бе! Значи... Не знам защо, но играта е малко бавна и по 3 часа се отваря нещо. Моля да му изкрива антената, не. Ей! Елоу! Абе, тук на таван имаше дупка някъде, да. Та стая я видяхме, но в нея не мога да се влиза. По-скоро не мога да си излиза, то може обаче. Момент са. Тук видях, че има прозорец. Ей. А. Добре, ама няма вход. Някъде на тук нещо няма ли? А. Кой ме видява, бе? Hello! Да, знам, че ме мразиш, брат, ама какво да се прави? Такъв е живота. Добре, трябва да взема някакъв ключ, за да отворя и това там. Чакайте сега. Така, нека влезем първо тук. Абе, то си оправя прозореца ли, бе? Сериозно? Така, чайте да взема някаква кутия. Вземи! Вземи! Ох, как да му кажа да вземе на той? Да. Да, разкачим пак. Чете, бе, защо се качвам? А, да, отпред имаше такова. Предвидях, че има нещо. Момент. Да. Пак ето тук. А-а-а. Вземи ключа. Вземи ключа! Казах, вземи ключа. Пичове, как да го накарам да вземе ключа като... Не ще да вземе ключа, но сети се да го вземе. Мак, махни, бе! Топката бързо да го хвърля! Спри, тихо! Ай, майната ти! О, какво прати? Мале, ще запада къщата и тогава направо ще му оттрепя. О, това не вади ванче. Затова тук ми трябва... Днес това не мога да го извадя, фак. Добре, трябва ми кролбар. Това пък какво е, бе? Мале, ако не спреш, ако не млъкнеш, ще те обезглавя. Надолу какво има? А, празно. Теди! Издачу Теди! Теди Бера. Чекайте малко. Не мога да го взема. О! Мога да гля... Той някъде тук. Не мога да взема мечето. Плиз, вземи тъпото мече. Плиз.
Добре, взе го. Веднага го фърли. Оф, млъкни Пенчо! Ти вземи! Удоймаше нещо! Я чакай! А, ето го! Добре, ще ги бутам. А, тук има... Значи... Ако 10 часа взема, това ще бъде хубаво. Това е някакъв инструмент, като гледам. Значи, пирето ми изнервя и това, че не мога да взема... А? Сети се? Сега вземи инструмента. Вземи. Какво е това? Да те запуша, мога ли? Не мога, добре. А за какво ще ми е нужно сега? Това е магнит. А, магнит, за какво ми е магнит? За какво може да ми послужи този магнит? Добре. No idea. Open. А какво ще отвори? Трябва да вляза в тази стая, защото тук има кробар. А за това там и трябва кробар. Я. Не, няма измъкване! Той се стресна, и аз се стреснах. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Взех ключа! Дали ще остана в мен? Остана в мен! Оу, ея! Мале, той спеше, аз не знах, че той спи, бе! Еба си пора! Сезам! Сезам! Моля ти се, Сезаме! Отвори се, бе! Вътре има ключи. Пушка. Добре, обаче аз имам ключи, ама пушката. Пушката ми трябва. А без този ключ, дали ще мога да отворя... Вземи, ще бъдя кробар! Чукица, кой не ми трябва? Оф, дързам, това не ми трябва, май. Кробар. Кробар! Кробар, бе! Абе, вземи го, бе! Мале! Хайде, бе, игра, бе! Взех го. Плиз, а това па няма място, момент. Кой да хвърля? Ключа. А, какво е, бе, това дали ще ми трябва? Жалко ключ, така оставам те. Вземи това. Вземи го! Моля ти се, вземи го, бе! Ох! Как да не се издерви човек, като тъпът игра? Не иска да вземе това нещо. Просто го вземи, какво ти пречи да го вземеш? Значи всичко друго може да вземе, обаче това не ще... Значи, просто го вземи. Отчаивам се. Абе, как ми стрелят тука, чакай? Не бе? Не бе? Просто го вземи. Това ще ми помогне май с отварянето на една специалната врата. От съпога, ма... На... Вземи тъпото нещо, бе! Ей, бастун! Пичо... Не ще да го вземе, значи. Какво да направя, като не ще да го вземе? Сменям език, сменям всичко, ама не ще и не ще. А ми свети в... Чува точка, значи може да се вземе, би трябвало. Най-пребаната игра ever. А това е стъбището. Момент сега. Съм кробар. Мога да се кача там горе. Имаше врата с кробар. Така. Да видим, вече 22 минути се мъчим. Но не успяваме и не успяваме.
топът не беше от тук, бе. Абе, чати това, ако е същата стая, защо изобщо да се мъча да влизам? Ааа, ти е баш ли меса, бе? Не, кробара, не кробара. Майка ти, кробара. Добре, просто го вземи. Моля ти се, вземи го. Плиз, игра. Вземи кробара. Моля ти се, трябва ми. Човек ще откачу тази игра, честно. Абе да ти... Да. Ох, разгеле. Ой, мале, помисли, че ще умра. Нагори! Нагори! А, не! Така. Добре. Отворихме същата стая, добре. Няма що. Ох, гугутко! Не си ме видял! Не си ме видял, бе! That was so close! О май гад, какво е това място? Деди! Манекен? Вен! Успях най-накрая! Ху, косата ми побеля! Оле боже, минах я! Тъпичове, това беше от Hello Neighbor 2. Надявам се играта да ви харесала. Ако желаете, може да се върнем към единичката и да преминем и там. Та това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не следите всеки ден. Боричак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!